Здравейте, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща. Спирам се на теми, които повдига Тихомир Николов и които са доста интересни, свързани с работата на модерните хибридни системи от една страна. Като конкретният въпрос е в каква степен хибридните модули биха могли да върнат живота в работата на двигателя тогава, когато той евентуално е загаснал, и конкретно в състезанието в Азербайджан беше ли възможно автомобилите, примерно на Себастиан Фетел, на Дани Рикердо, да се върнат в състезанието, след като вече бяха напуснали трасето след инцидента. Именно благодарение на тези системи. На пръв подглед автомобила на Фернандо Алонсо беше в много видимо по-лошо състояние, той стигна до финала. Значи, първо, с хибридните модули действително е възможно двигателя да бъде рестартиран отново. Подобно нещо, впрочем, сме виждали в последните години няколко пъти, тогава, когато поради една или друга причина двигателя с вътрешно горене угасне, тогава с електрическата енергия стига тя да бъде акумулирана все пак някакво количество в батериите на автомобила, през мотор-генератора отново се завърта коляновия вал и двигателя се стартира. Нещо, което в миналото, тогава, когато имаше класическите Косуърт мотори, 12-цилиндровите Ферари и така нататък, не беше възможно. Те заработваха с специални устройства с сгъстен въздух и така се задвижваха. В крайна сметка сега с електрическите системи това е възможно. Дали можеше да продължат състезанието пилотите на Red Bull е различна тема обаче, защото по техните автомобили, може би, видимо, имаше по-малки щети, но имаше счупвания в окачването, а мисля, че при автомобила на Макс Верстапен имаше и повреда в трансмисията. Нещо, което е много важно сега, предвид предстоящото състезание в Испания, да видим какви ще бъдат наистина щетите, като оценка и като последствия за това какво ще се случи с Макс в следващите състезания. Що се отнася до колата на Алонсо, тя наистина беше в ужасно състояние. В последния брой на нашето списание сме дали конкретна информация за това колко много аеродинамично притискане беше загубил той. Реално би трябвало да е с половин секунда на обиколка по-бавен. Но тъй като повредите пък бяха някакси симетрични, в крайна сметка автомобила стигна до финала. Така че да, темата е много интересна, но пак казвам като така завършващо изречение, че в модерната Формула 1 наличието на тези хибридни системи всъщност дава още една много интересна възможност и за самото движение, за скоростта, за изпреварванията, за всичко останало, включително и за рестартирането на автомобила тогава, когато това е необходимо и, разбира се, възможно, защото ако повредата при двигателя с вътрешно горене е толкова голяма, че да не позволява неговото рестартиране, просто каквито и други допълнителни устройства да се използват, няма как да тръгне. Благодаря на Тихомир Николов. Ще бъдем отново заедно скоро.